Мартин има кредитна карта от нас. BNP Paribas лични финанси. И я използва. Най-често пазарува онлайн това, което му трябва. Такъв си е Мартин. Сега, например, е решил да купи спортни обувки за себе си и за жена си. Разбира се, онлайн. Мартин държи на сигурността и затова винаги проверява дали сайтовете, от които пазарува, са сертифицирани и предлагат услугата MasterCard Secure Code. Само това може да го накара да сложи стоките в кошницата. И за да е още по-сигурен, ето какво прави той. След като е избрал опцията «Плащане с карта», системата за сигурност зарежда поле, в което Мартин попълва. Име на клиент, номер на карта, дата на валидност, CVC код от картата. Минута по-късно получава SMS с код за сигурност. Това е неговата еднократна парола. Въвежда го в информацията за плащане и разрешава осъществяване на плащането. И така, високите изисквания на Мартин са изпълнени, защото всеки път, когато пазарува, той генерира своя еднократна парола. И е много доволен.